Да потеглим сега и по горещите политически теми. Настимир Ананиев е при нас. Той е заместник-председател на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Господин Ананиев, здравейте. Добре дошли. Имате ли, ето веднага ви питам, имате ли усещането, че всичко вие държите в ръцете си? Така както го каза и господин Пеевски, така както го каза и господин Борисов. Решете вие, отиваме ли на избори. От вашето упорство ще зависи, отиваме ли на избори. Следователно, сами ли държите съдбата на правителството в ръцете си? Няма как 63 народни представители да държат всичко в ръцете си. Мисля, че всички граждани и избиратели са наясно с това нещо. Сега, отиваме ли на избори? Ако отиваме на избори, да отиваме на избори. Ние без това се подготвяме за евроизборите. Но аз не вярвам, че ще има избори, тъй като е важно да се продължат политиките, които не са завършени. Например, еврозоната, сухопътния Шенген трябва да бъде договорен. Има много важни неща. Сега не мога да разбера защо така ГЕРБ са забили пети в пръста и държат да... Те същото питат и за вас. Защо се вторачихте в Министерството? Не сме се вторачили. Винаги трябва да има, когато има две основни сили, които подкрепят едно правителство, като това е Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС, е нормално всяка една от тези сили да има достъп до външната политика. Знаете, че другия така в държавата, който има достъп до нея, е президента като цяло. Както в момента имаше баланс, премиерът е от Продължаваме промяната Демократична България, вице-премиерът е от ГЕРБ СДС. Този баланс да се запази, с една дума, външно министерство да остане в Продължаваме промяната Демократична България, а премиерът да бъде Мария Габриел. Ние, както сме заявили, ще подкрепиме госпожа Габриел за премиер в формата на и състава на това правителство, може би с 2-3 промени. Но господин Пеевски е на страната на ГЕРБ. Той казва, не може да искате... Не, нормално. Да, защо? Мислете си в коалиция. Защо Пеевски е на страната на ГЕРБ? И защо казва, вие имате нови претенции? Предявявате ново министерство? Нямаме претенции. Откъде на къде Денков да е външен министър? Ако видите, даже и самото споразумение, там не пише, че госпожа Габриел ще вземе външно министерство. Мислите ли, че ако ГЕРБ държаха на него, нямаха изрично да го запишат? Но не е това въпросът. Въпросът е защо в момента се прави едно такова напрежение и всъщност дали това не цели по някакъв начин да повлияе на евентуални преговори и по какъв начин ще стане ротацията. Тъй като тя е заявена кога ще стане, ако стане при условията, които сме договорили, с една дума, просто да бъдат сменени премиерът, вице-премиерът и евентуално, ако има министри, защото знаем със сигурност, че здравният министр трябва да бъде избран нов. Сегашният заяви, че се отегля и че няма да бъде... Да, има някои сигурни имена. Сигурни имена на здравния министър, на електронното управление. Много е вероятно също да бъде сменен. И може би на спорта. Не съм чувал за спорта. Обсъждаше се за МВР всъщност. Какво да стане там, тъй като знаете, че в МВР ние свалихме нашето политическо доверие, но ГЕРБ държат и подкрепят този министър, което няма лошо. Излезе, че един експерт може би предпочита да работи с ГЕРБ и най-вероятно ние ще го броим като министър на ГЕРБ, но въпросът е да работи с темповете, които ние очакваме и по политиките, които са важни за държавата. Тоест, от времето на свалянето на доверието си в министъра на вътрешните работи, има ли такова забавяне на темповете? Тоест, виждате нещо, че не работи добре ли? Аз ще ви кажа, аз е на пътната безопасност. Знаете, че това е моята тема. И всъщност министърът тръгна доста силно по тези теми. Един от малкото министри, които така заявиха съпричастност към пътната безопасност. За съжаление, последните два месеца виждам забавяне на темпото в тази посока. Защото се е съсредоточил в Шенген, сигурно заради това. Това не е негова работа за Шенген. Имам предвид, това е въпросът, че трябва да бъде договорено външно-политически. Ние вътрешно сме изпълнили повечето ангажименти за Шенген.
Шенген. Надяваме се, че сега, след като влезахме и в въздушния, и в водния Шенген, всъщност Европа осъзнава, че българската граница е една от най-важните външни граници на Европейския съюз. И всъщност тя ще бъде най-охраняваната граница, тъй като е в интерес на абсолютно всички европейски държави да бъде най-охраняваната граница. И чрез Frontex, и с инвестиции, с средства и всичко останало. Така че това е в интерес на България и на българската национална сигурност. Господин Ананиев, да ви върна към сложната тема с очакването за избори 2-1. Вие казвате, ако па има да има, ако се стигне до там, че да има, нека да добре дошли са дори 2-1, макар че чувам реплика, че в Европа не искали 2-1, т.е. Европа не предпочита в деня на евровота да има национални избори. Всъщност, ако има избори, ще има избори. Никой не може да спре този процес. Може да го спрат единствено хората, които биха го привели. Не, това са всъщност ГЕРБ, СДС и евентуално техния партньор от ДПС. Но въпросът е, нещата, които сме заложили, които трябва да се направят, ще бъдат ли довършени? Защото там има така едно тупане в гърдите, нали, какви голями евроатлантици са и така нататък и всичко останало. Но винаги сме призовавали, не гледайте думите, гледайте действията. Също това е много важно, когато се говори за ГЕРБ СДС. Трябва да се гледа какви са действията, а не какви са думите. И от тази гледна точка аз се надявам всъщност нещата да се успокоят, да се приеме съвсем нормалният факт, който аз ви казах за баланс, че академик Денков като вице-премьер е нормално да поеме ресора външно, външни работи. Много критики от МЕСА с това изказване, че ПП трябва да имат излъз в Европа. Не е до излъз на Европа. Е, така го каза, да имаме излъз навън. Аз мисля, че ви го обясних за баланса. Премиерът, който ще бъде Мария Габриел, да, може една политическа сила да иска да има излъз навън. Нали? Това е политика на България. Външната политика не се реформира, не изразява ли политиката на... Не, говорим за баланс от силите, които подкрепят едно правителство, както го обясних в началото. Така че фокусът, който трябва да бъде, мисля, че и Денков, и Габриел работят доста добре в синхрон, това се вижда. И мисля, че трябва да се продължи няма нужда от Народното събрание да идва някакъв вид саботаж на този процес. Но, нали ви казвам, той Кирил Петков много ясно го зави, няма да се наведем. Ние държим на нашата позиция, мислиме, че е правилна, балансирана е за да се продължи нататък след март месец и се надявам така и да се случи. А допускате ли ротацията да се отложи, докато се усмирят страстите? Такъв вариант ние не сме обсъждали. Имам предвид нито на парламентарна група, нито в нашите формати. Росен Желязков ли го предложи вчера? Може ли да се отложи ротацията? Да не е март? И това всъщност, ако идва от ГЕРБ, малко съм притеснен, честно да ви кажа. Защото това значи, че не искат Мария Габриел за премиер. Защото нали, сега идва нейния ред. И да се отложи ротацията, излиза, че тя няма да бъде премиер. Аз ще се радвам, разбира се, академик Денков да продължи да бъде премиер, но се изненадвам, че от ГЕРБ идва такова предложение. Имате ли някакво специално отношение към думите на господин Пеевски, който стана ясно през седмицата, че е еднакво близък и еднакво харесва и Кирил Петков и Бойко Борисов и ги помирява? Сега вие не сте някакви скандалджии, че да ви помирява? Вие какво толкова правите в тази сглобка, че да ви помирява? Всъщност, да, там говореше колко обичал всички едва ли не. Само много ясно да заявя, тази любов не е споделена в никакъв случай. Но знаете ли кое е важното? Важното е кой казва не и не става на Борисов и на Пеевски. Това е Кирил Петков. Всъщност много хора не разбират тежката задача, в която ние сме се захванали. В една ситуация, в която ние сме на завладяна държава, ние сме влезли в блатото. Между другото, там няма да излезе никой с бяла риза. Ние сме наясно с това нещо, че ще бъде платена политическа цена, но трябва да се отпушат различни процеси. И всъщност малките промени правят малки цепнатини в така да се каже, голямото огледало на завладяната държава. Надяваме се малките цепнатини и малките промени да донесат до голяма цепнатина и до голяма промяна. Така че Кирил Петков върши една много тежка задача. Има хора, които го оценяват и виждат всъщност, но това, което аз между другото ще се радвам да прочита, например, една негова книга с... Знам част от нещата, на които той казал не, няма да стане.
И всъщност ние спираме много процеси, които всъщност не са в интерес на българските граждани. Те не са публични и няма нужда да бъдат публични. Въпросът е, че се бориме за промени, за малки промени, за големи промени, за малки победи, за големи победи, които хората, които следят самите събития, могат да ги видят. И аз мисля, че всъщност продължаваме промяната на Демократична България. Аз я виждам тази подкрепа. Между другото, обикалям цялата страна. Бях в Монтана, бях в Варна, бях в Благоевград. Вчера бях в Кюстендил на Кукерския, на Джамала имаха за пръв път. Така, хората ни спират на улицата и ни поздравяват. Казват, виждаме какво правите. Подкрепяме и продължавайте. В ответ на реакция и продължение на вашите думи, прозирате ли това, което може би се опитва да направи лидера на ГЕРБ Борисов, да демонстрира, че търси и забележете, че намира нови мнозинства в столичния общински съвет? Тревожно ли е това за вас, за партньорите от ППДБ Спаси София, които останаха, както знаете, с една единствена комисия? Всъщност, Борисов... Ако... Голям знак ли е това за вас? Голям знак внимание ли е? Борисов, като цяло... Може ли без вас? Ако му следите така повечето изявления, той е майстор на късия разказ. С една дума, но този разказ се променя и много често. Днеска е по един начин, утре по друг начин. Но в СОС, знаете ли какво показа? Всъщност показа част от това огледало на завладяна държава. ГЕРБ СДС се оказа, че контролират повечето групи, избраха наш председател на СОС и след това мнозинството, истинското мнозинство се показа. Между другото, председател беше избран с 47 гласа, което така, там са нужни 31, както знаете. След това се оказа, че мнозинството ГЕРБ си работят без проблем с БСП. Всъщност те получиха по равен брой комисии. 4 ГЕРБ, 4 БСП. Те си работят и без проблем с Възраждане. Работят си без проблеми с Има такъв народ. Всъщност, а това тревожи ли ви? Че изведнъж те си работят с всичките, знаете ли, а могат да работят и без вас? Всъщност, вижда се защо е толкова тежко в парламент. Те си работят по същия начин и в парламента. Работят си с Възраждане и с Има такъв народ. Работят си с БСП, когато имат нужда. Просто в Общинския съвет се видя това още по очевидно. И всъщност това показва тази битка, за която аз ви казах, която водиме. Всъщност тя се вижда много по-отчетливо срещу какво сме се изправили. И всъщност, че наистина това е една тежка и трудна битка. Тя е дългосрочна битка. Тя не може. Много хора очаква да се случи от днеска или вчера цялата промяна. Няма как да се случи. Тя се случва по-малко, ето с хеликоптера, с безплатното образование, с дефицит от 2,2%, което се отразява на икономическата ситуация в държавата, с различните законодателства. Ето сега закона за личния фалит. Знаете, че много хора са в затруднения от банки, от кредители, които ги преследват в Европа. Има тази опция. Искаме да има и такова законодателство. Предстоят и други важни закони, като закона за съдебната власт, който е свързан с промените в Конституцията. Имаме работа, която трябва да свършим. Продължение на вашата мисъл за раздробения парламент, господин Ананиев, искам да ви задам, струва ми се, важен въпрос. Може ли това раздробяване в Народното събрание да покаже други резултати, да покаже ново мнозинство? Ние сме го виждали това мнозинство през различни гласувания. А това тревожи ли ви? Спомняте ли се Десия Танасова, като се скара на Възраждане и те обърнаха гласуването за онколекарствата и за зоповете? Спомняте ли се? Мисля, че всички го знаят това нещо. Итана също, когато трябва веднага удобно, могат да излезат от зала или да гласуват по един и по друг начин. Разбира се. Между другото, забелязвате ли в зала изказванията на Итана и на Възраждане, които би трябвало са опозиция, нали? Единствено са насочени към Продължаваме промяната на Демократична България. Вие чули сте да говорят нещо? Ама аз точно това намеква. ГЕРБ-СДС срещу ДПС. Понеже не ми разбрахте намеква. Не, аз ви разбрах въпроса, но да. Аз ви казвам, то е видимо, че след като при нас... Възраждане и ИТН са против ППДБ, може ли те това да се оформи малко... в ново мнозинство? Възраждане се малко в разпад. Видяхме, че имат вече трима независими. Аз оказа в столичния общински съвет ми беше много смешно. Те имат 7 човека. 4 човека са изключили 4. Трима са изключили 4. Да, как се случва това нещо? Нали, трима, които са малцинство, са изключили 4. Но това е друга тема. Показва всъщност, че
Даже и партия Възраждане, която много ясно иска да се заяви едва ли не като някаква алтернатива срещу борци или еди какво си, че всъщност няма такова нещо. Това пак може да ви говори нещо. Даже изключените от Възраждане могат да се обърнат срещу ППДБ. Нека да видим тяхното държание. Те стават независими депутати, между другото. Те не са отказали да напуснат Народното събрание. Ще видим по какъв начин ще се държат. Понеже казахте, има такъв народ и се сетих, че вчера ни гостува Балабанов, Станислав Балабанов, който каза, абсолютна глупост е тази комисия за убийството на Мартин Божанов нотариус. Нищо няма да произтече от нея, освен да разберете, че едни хора са ходили на кафе в квартал Гео Милев. И колко безобидно звучи, ходили едни хора на кафе, а тия хора управляват държавата, магистрати. Може ли тези едни хора да са висшия съдебен съвет? Как ги наричате тях? Като са посредници в съдебната система и когато те решават, предвещават и предугаждат решение. Само нещо да обясня за зрителите. Да. Комисията, идеята на комисията да извади фактите и обстоятелства всъщност около този разстрел. Между другото, аз ще призова и вас като медия и вашите колеги, не използвате името нотариуса. Имам приятел нотариус, който казва цялата гилдия на страх. Този човек не е нотариус. И едва ли не се свързва с незаконно измами. Не можем тази професия, която е нормална професия. Прякор е, но всеки използва прякоря му като цяло и едва ли не по този начин се вреди. Но самата идеята на комисията да извади максимално брой факти и обстоятелства около неговата дейност. Не знае списъка на тия хора, които са били. Нека да кажем за зрителите, които не са изпуснали. Този човек е имал две ЕГН-та. Как някой получава? Вие имате ли второ ЕГН? Нямам. Вие имате ли? Не, нямам. Въпросът е как някой получава две ЕГН-та и всички знаем как. Корупция. Всъщност, големия проблем в България е корупцията, както винаги сме говорили. И корупцията всъщност убива. Само корупцията да ви кажа, че в момента, в който той е имал второто ЕГН, знаете ли коя година го е имал? 2000-та. Каква е била властта 2000-та година? Искате да кажа, че тогава не е имало корупция? Ли? Точно обратното казвам, че от 2000-та година я борите. А кога е работил неговия клуб? Около 2011-2012-та. Продължение на 5-6 години. А кой беше на власт тогава? Кой беше? ГЕРБ. Искаме да извадим максимален брой факти, да видим този голям убиец, който казах корупцията, защото той е навсякъде. Той убива на пътищата. И всичките тези посредници, мафиотели, както ги наричате тия хора, всичките тези посредници в съдебната структура, какво те трябва да бъдат подменени? Следователи, магистрати, съди, каквито и да са. Нека да видим списъка. Но винаги сме предизвикани. Го има генерала Атанасов. Да, но вие видяли ли сте го? Той да ви го покаже. Надявам се на комисията да бъде предоставен. Аз съм член на комисията, за която казвате, но винаги от такива списъци ме притеснявало не кой е вътре, а кой е изваден от тях. Знаете, така беше и с досиетата на Държавна сигурност. Не кой е в списъка и се вижда, а на кого са извадили досието и не се знае, че е бил агент на Държавна сигурност. Така че ние ще видим този списък. Въпросът е, аз искам да призова смели магистрати да дойдат пред комисията и да разкажат какво знаят и какво се е случило. Защото трябва смелост, за да можем за тези цепнатини, които говорим в това огледало на завладяната държава, всъщност да се получи една голям отвор и ние наистина да запричаме на една истинска европейска държава. Прав сте, господин Ананиев, само че тук е този виц, нали? Знаете, че корупцията е това, което не се отнася за нас, нали? Нали го знаете тая приказка? То е малко същото като защо да има за Мартин Божанов временна комисия в парламента, а защо да няма комисия за имотите на господин Лорер? Всъщност, някой трябва да предложи, аз не виждам проблем с имотите на господин Лорер, защото там информацията е публична. Също така, цялата информация е изнесена, има цялата фактология, но виждаме, за съжаление, че много разследващи журналисти пускат и фалшиви новини с имотите на бащата на Кирил Петков. Ако си спомняте, оказа се, че информацията, която излезе, е фалшива новина и тотално се разминава с фактологията и с фактите. Корупцията е проблем. И ние сме заявявали нееднократно от Продължаваме промяната, че няма наши и ваши там. Въпросът е по какъв начин се справяме. Надяваме се реформата, която е започната с промените в Конституция, тя не е завършена. Защото някой си мисли, ето приехте промените в Конституция, къде, какво се случва, къде е промяната?
Трябва законът за съдебната власт да се приеме. Трябва смелост. Но знаете ли кое е ключовото във всички реформи? Може да направим най-перфектния закон и най-перфектната конституция. Човешкият фактор. Всъщност, какви хора ще стигнат до различните позиции? Защото, както ви казах, призовавам смели магистрати да излезат и да разкажат, ако знаят какво точно се е случило, защото това е идеята на комисията. Ние, самата комисия не е разследващ орган от гледна точка на това да разследва, да намери нали, кой е убиец и какво се... Ние искаме да разбереме фактите и обществото да получи отговори. По какъв начин, защото тази на Мартин Божилов, цялата организация... Божанов, извинявайте. Да. Цялата организация се преплита и с тази на Пепи Еврото. Работили ли се по някакъв начин заедно? Има ли някакви други такива кръгове, които са оперирали в България и са държали в зависимост съдии, прокурори или други магистрати, в които знаете, че от тях ние разчитаме да ни бъдат защитавани правата. Трябва да се... Този списък като излезе да се види какви дела са гледали тези хора? Може ли да се направи връзка между различни дела, които по някакъв начин са натиснати в една или в друга посока? Но не разбирате колко много от страховете, които сме говорили през годините, даже тук при вас, във вашето предаване, сега вече придобиват фактология и така истинска информация. Имаме някакъв клуб, в който са събирали магистрати, нали, с карти, тайн, не знаем какво се е случило там, не знаем кой е записвал, какво е записвал. Спомняте си Иван Гешев, по-точно Сарафов каза, че Иван Гешев имал 150 записа на магистрати и политици. Между другото, имало ли е политици в този клуб? Аз искам да видя списъка и надявам се да бъде предоставен от Атанас Атанасов този списък, да видим политици има ли вътре или само на магистрати. Защото това показва всъщност тази връзка, в която хората имат усещане, че има другия виждат, когато се сблъскат с нея на личностно ниво, но сега тя се вижда де-факто и наяве. Ние искаме да изкараме информацията. Комисията не може да осъди някой, но ние, ако откриме престъпление, ще предадеме доклада на съответните органи. И това е идеята на самата комисия и се надявам всъщност да има мнозинство по тази тема, тъй като е плашещо. Между другото, представете ли си фалшиво ЕГН, фалшива самоличност? Това е пробив на националната сигурност. Може ли чужденци да имат такива фалшиви ЕГН-та в България? Къде е ДАНС? Има ли разработки? Добре, проверявали ли са? Добре, нека за... Тази... Да. Не, това са важни въпроси. Не, важно, разбира се, ако влезем и в темата за реформа на службите, още 15 минути. А не мислите ли, че има нужда реформа? Аз мисля, път, че има. За да имате време, другия път. Не, тя реформата е закъсняла. Другия път ще кажете за реформата. Аз ви благодаря. Наистина трябва да поставим финала, за да не ощетим останалите гости. Интересно беше, важно беше постъпките на парламентарните решения, както разбрахте тази седмица. Актуални коментари. Става бавно, стъпки по стъпки, малки стъпки. И промяната продължава, това ни уверява Настимир Ананиев, който е зам-председател на тази парламентарна група.